Подходяща ли е за вас работата, която вършите? Вършенето на неподходяща работа води до потиснатост и отчаяние. Около нас е пълно с примери на хора, които мразят това, с което се занимават и в най-добрият случай просто се примиряват, въпреки че работата им се струва твърде проста, твърде тежка, неподходяща за тях и дори непочтена. Има много причини, поради които избираме определена работа. Понякога изборът е повлиян от страх и колебания относно мястото ни в света. Онези, които се съмняват в собствените си способности и се чувстват несигурни за своето място, често избират работа, която изглежда спокойна и предсказуема, дори да не носи удовлетворение. Възможно е да изберат работа, при която да се прояви отрицателната им нагласа по отношение на самите тях, т.е. да се примирят с ниско заплащане или подценяване. Работата е средство за себепознание. Вгледайте се в работата, която вършите, и ще откриете как гледате на себе си и къде е мястото ви в живота на този етап. Това е най-полезното указание, което можем да получим. Ако сте недоволни от работата си, дори добре платена и престижна, колкото и да печелите, колкото и усилия да полагате, няма да се почувствате по-добре. Нужна е смелост, за да осъзнаете, че работата ви не е подходяща за вас и да направите промяна. А когато се налага да преодолеете големи пречки, за да постигнете тази промяна, бихте могли да извлечете поука от всяка стъпка по пътя си. Възможно е другите да възразят или да ви посъветват да останете там, където сте, но трябва да се вслушате във вътрешният си глас и да следвате своя собствен път. Помислете за това, което ви е накарало да се заловите със сегашната си работа. Преценете ползата, която носи работата в живота ви като цяло. Съставете списък на положителните и на отрицателните страни. Кой списък е по-дълъг? Какво желаете дълбоко в себе си? Да останете или да напуснете? Как да намерите подходяща работа? Подходяща за вас работа трябва да отговаря на следните критерии. Да изпитвате удоволствие от самата работа, а не само от възнаграждението, което тя ви носи. Да се вмества в балансиран начин на живот, при който домът и семейството, грижата за себе си и духовните ви потребности са еднакво важни. Да не е свързана с причиняване на вреда на някого или каквото и да е непочтенност. Да дава възможност за изява на таланта и способностите ви. Да работите с други във взаимно допълване и хармония. Да създава чувство на удовлетворение в живота ви и да не сте принудени да полагате усилия, за да се приспособявате към нея. Вашите убеждения да бъдат в хармония с тези на работодателя ви. Това не означава с девиза на компанията, а с дълбоките основи, върху които е изградена фирмата. Работната ви среда да бъде хармонична и приятна. Използвайте мисловното упражнение за работа, описано по-долу, за да се почувствате по-уверени при търсенето на подходяща работа. От опита си съм се убедил, че повечето хора знаят с какво биха искали да се занимават, но то просто остава затрупано под пластовете, трябва и налага се. Гледайте се в себе си и му позволете да изплува. Работа за себе си. Много хора мечтаят сами да си бъдат началници, но за малцина това е реалност. Би могло да бъде вълнуващо, да носи удовлетворение и приходи, но мисловната енергия, която ви мотивира да работите за себе си, трябва да бъде достатъчно силна, за да ви направлява не само в добри, а и в трудни периоди. Задайте си въпроса защо желаете да работите за себе си. Ако парите са единствената цел, няма да се получи. Онези, които преуспяват работейки за себе си, са движени от желанието да бъдат отговорни, оригинални, да създадат нещо полезно и носещо удовлетворение и сами да правят избора в работата и кариерата си. Ако изпитвате такова желание, поемете риска, излезте навън и имайте вяра в енергията на собствените си мисли. Работата за себе си не е за всеки, но ако е за вас, ще успеете да се оттърсите от старите модели и да привлечете нови позитивни възможности за промяна в живота ви чрез благословението на работата. Преди да се решите на тази стъпка, направете мисловното упражнение, свързано с работата, за да откриете кой е правилният ход за вас.